Лудогорец може ли да излезе от този удар, който понесе? Може, разбира се, ние сме Лудогорец. Никой не трябва да отписва Лудогорец. Все пак това е първото полувреме, което завърши с лош резултат за нас. Но следващия матч е в Разград. Знаеме характера на нашите футболисти, знаеме техните възможности, така че е напълно реално тази съблекалня да се вдигне и да си вземе мача. Този път като чили късмета леко ни ви покри за разлика от други мачове, които е била вашия полза? Ами не леко, аз бих казал, че днес късмета не беше на наша страна. Като цяло можеше да имаме малко повече късмет, но вижте, резултатът е такъв какъвто е. В крайна сметка отбора се дига, правим още един от матч следващата сряда. Аз лично вярвам на тия момчета и съм убеден, че те ще дадат всичко от себе си да отстранят АПОЕЛ. Виждате, че АПОЕЛ е един много силен отбор, но и Лудогорец е по лудите мачове, така че надявам се да повториме характерните за нас драми.